Човека, който е издържал клуба от този момент, повече няма да... Сега се изпълнява задължението на Пекър, казвам го в цяла пътя. А някакви аргументи от него? Защо? В момент са лично между мен и него, а в цяла той да си ги кажа. Имате му телефона, звънте му, питате му. Ще е хубаво да го питате, да. Лично е. Е, тя никога не е стала така, как не е странно. Имало е криза в годините, но опора е прекъсна участка. Това не е вече късно, да реши дума е защо мъжка. Е, както каза Батър, мен се след години може от това упражнява Боже. Е, се устроя. Аз мислех, че от Европа, но не съм бил запознат. Защото две е много хубаво. А има ли някакви индикации, поне минимални, някой да знае, че да сте чули да проявява интерес към клуба? Или всичко стана много бързо? Вчера и още има... Значи, истината е, че моето мнение е специално, да съм анализира към това, че не трябва да има индикации, трябва да има реално, да се случва нещо реално. Индикации, че този ще го вземе, оня ще го вземе клубато и са само празни приказки. Виж, индикацията идва. Слага парапа, че това ще дава 100, 200, 500 хиляди да спа, така това е индикация. Щом каза, че няма задължение, ако върне? Няма задължение. Има дневни задължения, които са текущи и те трябва да вземат някои. Клиент, които не са сериозни пари за който и да било. Но те ще те се изпълнят от ангажиментите, които са били до много година. Човека няма нищо против, той си прави много често там за това, което да получава. Нито сме харчили преразходи да сме били, човека просто... Знаете, криза е, няма възможност. Аз съм тук, защото съм поел от някакъв ангажимент пред тях, да им обясня в първи ситуация каква е, защото няма кой да им обясня. Няма да дойде никой да им обясня. За да знаят, тук има време да се намерят отбори или да се дигне шум, някой да дойде да го задължа да потара да дава пари за това отбор. Избори идват, може да се случи всичко. Това е истина. Иначе спира да трябва, трябва колеко се дава в мъчета и отбор няма. Ето Мариния Шукър, коментирали сме, той много меко ви говори, но на следващото решение, което ще стане края на седмицата е, че се пуска пакса в футболен съюз и се става само ще има ще. Разстановяват участие по някакъв. Да, ми кой да направи, той какво мога да направи? Според вас, какво да направи? Не е нищо, значи има 5 дена. Ако е спестило 2-3 милиона, давай да да. Кой е Мария? Да. Той може да е спестил, но не е дължен да игра. Никой не е дължен. Не, не съм. И като дали 1-2 милиона да почнат пак големите експерти и специалисти да плюят. Ама никой от тези къде плюят не е дошъл да видят да плюят. Даже чака да стане първото по време, да, като няма билети, кога да влезе. Нали, Спартак си го знаем всичките, тук си го знаем Спартак, всичките величия къде са били и къде им обръща сериозно внимание по медиите, всички си ги знаем. Никой не е дал един лев, всеки има голямо мнение и всеки е голям авторитет, обаче като затъни отбора никой не дойде да каже, е, вие сте взето от мене 5 лева, не повече. 5 лева. Има ли такъв? Само отстрани интриги и простоти. Айде да ги бъде сега. Айде всичките къде го обичат да дойдат от тези събери. Сега смяташе, че никой не го взема клуба, защото спортния комплекс ще е лесна с много пари. Какъв спортен комплекс? Кога има на още спортния комплекс клуба? Нали вземете всичко към комплекса, имотите на клуба? Ами те си имоти си имат някаква цена, бе. Да дойде някой цървул да го вземе и да го батаряса. Всичко ще е чисто спортен комплекс, нито е продавано, нито нищо. Има си отиват, преговарят и взимат. То те всеки могат да дойде някой битник и да каже, взимам спортния комплекс и издържам Спартак. И почва да продава и издържа Спартак. Не, при малко нали каза, че тези мини са атракция към бъдещето? В тази криза, коя е атракция? Ето, той човек да казва преди малко. Мога ви затварят, атракция вземите. Това е атракция, какво ще приятна? Ако до петък след обед се твърдеше, че вариантът с Динов е актуален, защо пропадна в крайна сметка? Лично значи, ваше мнение. С Динов, кой го твърдеше, че е актуален вариант? Значи, той деца е точно заради това, защото всеки дрънка и събрай на много момент и заради той Динов. Да. Защото човека първото, което няма право да е. И там го, там нататък, аз съм коментирал с него. Никога не е бил на начин, който да говори, че го лично с него говорил, че плаш, че праща Мирон, писа глупост.
никога не е бил актуален този вариант. Всеки е приказвал, от един е чул, другия не е дочул и веднага се пуска по медиите и само се стават още по-големи батаци. Имаше други хора, където ще я задават пари, казах си. Това е, аз си го кажа, защото аз лично съм съговарял с теб. За отбора, не за земи, за глупости. Що се отказаха? Тяхно решение или нещо? Не беше, пак се почва. Динов идва, Миронов идва, 6 футболиста Спартак. Приемето и аз ги чета работа и почвам се смея. Една ще беше написал. Той преди мен е да знае какво е. Зилов, нали ми знаеш отношението? Не, че не е кой написал. Не ми знаеш отношението? Не, ясно. Той човек, ако решил да дава пари, един вестник гледа на медиа, се разпочва. Не, на медиа. Като че решил да дава, да. Що ви търси го пишат? Те могат пишат. Динов, преди да е дошъл още, първото което е, почнаха да го полят по форумите. Нали се сещаш? Ми Пламен по същия начин си рено, като си говори вчера, каза така. Аз давам пари да създавам неприятности и да ме полят да дигат плакати из цяла България, че мафията е унепиме. Ти ще даваш ли пари, бе, не? Ма не, ти, какво значи да плюят? Знаеш, всеки влизат в интернет вече и плюят. Алло? Кои са професионалите?